Колко приказки цветни шестват днес по света, цветни и дълголетни, с вековечна мечта, да направят вълшебен всеки малък човек, за да бъде спотребен пъстър ум в своя век. И така въртележката с вълшебствата вече тръгваш чудни истории в своя свят завъртян. Тръгваш с нас надалече, малко наше човече, ние сме твоите вълшебници от театъра Пан. И така въртележката с вълшебствата вече тръгваш чудни истории в своя свят завъртян. Тръгваш с нас надалече, малко наше човече, ние сме твоите вълшебници от театъра Пан. Приказки незабравими в Рими. Габарко. Батко Златко. Под един вековен бук, много надалеч от тук, расна гъбче с кълпаче. Често виждах го да плаче. Плачеше, защото всички имат си крака, ръчички, а пък то седи в тревата на едно место в гората. Но защо ли не минава вече доктор Га тъдява? Казват малките врабчета, че поставил той крачета. Гъбчо чуче някой грачи и веднага спря да плаче. Настрани изви снага и съгледа доктор Га. Чу наблизо, че се грачи. Докторът се приближи. Каза: Гъбчо, не тъжи. Сложи му крачета здрави и ръчички му постави. Па му даде панталонки с презрамчици от клонки и листа едно елече. И Габарко го нарече. После чантата затвори и усмихнат заговори: имаш си крака и вече ти си истинско човече. Разходи се, наблюдавай, но не пакости, внимавай. Ала тези думи скромни наш Габарко не запомни. Кратунчо. Живели някога един дядо и една баба. В самота прекарвали старините си и тъгували, че нямат деца. Веднъж бабата посадила под прозореца на къщата семка от кратунка. Тя покълнала, стеблото й пропълзяло до покрива и се провесило надолу. Родила се голяма и хубава кратунка. На есен откъснали кратунката и я подпрели до вратата. Бабата излязла да нахрани прасето. Не щеш ли кратунката се търколила след нея? Тръгнал дядото да напои воловете, кратунката се затъркаляла и след него. Старците я кръстили Кратунчо и вече я имали за свое дете. Минали години. Бабо, отдавна си мисля за една работа. Каква, дядо? Я погледни нашия Кратунчо. Време му е. Време ли? Да го оженим, старо. Няма сам да стои на този свят. Най-добре да му вземем за невеста царската дъщеря. Царската дъщеря? Наш Кратунчо не е като другите ергени. Той трябва да стане царски зет. Разбрали?
Утре заран тръгваш към двореца. Ама как? Отиваш право при царя и искаш ръката на неговата дъщеря. Ясно ли е? Камъкът и коларите. една нощ в планината забучал градоносен облак. Че като се извила страхотна буря. Рукнал проливен дъжд. Втурнали се бесни порони, които рушели всичко от преди си. Изтръгвали дървета с корените, дълбаяли до унищата. И не щеш ли от надвисналата на тесния планински път скала се образувал остър рабат камък. А долу пътят бил оживен. Минавали каруци, хора, животни. Стано! Погледни какво чудо се е провесило отгоре ни! Божичко! Мамо, ами ако се откъсне, как ще стигнем до града? Че и друг път няма. Ти като и не мисли, ами я си представи, че вземе да падне и да ни отрепе, а? Отрепел език. Тате, виж колко е остър само. Виждаме, да ли викаме дявола? И аз стига сме зяпали, ами по-скоро да се махаме от тук. Айде. Така минавали хората един след друг, но нищо не правили, за да махнат камъка. Докато една вечер